Никога няма да подобриш живота си, ако не спреш да прекарваш свободното си време пред телефона, пред телевизора, на лаптопа или на всякакви гледане на филми и всякакви такива простоти. Ако искаш да промениш живота си, да създадеш по-добър живот за себе си, трябва да правиш в свободното си време, когато и да е това, колкото и да е то, нещо, което ти подобрява да се развиеш или умствено, или физически. Като със сигурност TikTok и Facebook и Instagram и всичките такива социални мрежи не са начина. Може би YouTube, ако гледаш нещо, което да се научиш, но най-добре е да предприемеш някакво действие или да научиш нещо, да прочетеш някаква книга и веднага да предприемеш действие, защото действията са, които определят дали ще имаме добър живот или не. Може да си мислиме, може да имаме най-великите мисли, може да имаме най-високите цели, но ако не предприемем действие и оставиме на всички такива